Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, изчупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започна, искам да благодаря на нашите партньори от WinBet за това, че ми предоставят промокодът HEX в техния сайт, използвайки който получавате при първоначален депозит бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100. Важат само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техния сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. Преди да започнем само, искам да пожелая весело изкарване на Велик ден утре. А сега е време да видим на какво ще попаднем днес. Мъжака братовчетка. Имахме сезона. Да. Понеже това море е много пръск. Да и? Искаш ли ти така пръскаш? Смисъл? Фу! Смисъл ти пръсна пут. What the fuck, брат? Това не го очаквах. Интересни са ми коментарите. Риски репост. Колко когато не си сигурен знанията си. Оле да боже. Един триъгълник, е път 3. Сигурен ли си? Сега ще го накара да се зачуди. Напълно. О, не. Не. О, не. Колко ъгъла има един триъгълник? Без коментар. Един триъгълник. Това е тук. Опа. Windows е изгасна. Ще го качат по бързата процедура. Че явно много бавно ходи малкото. Оп! Айде! Продължаваме, това беше много кют. Братле, какво ще правиш? Оу! Оу! Лудия ще става червен! God damn, ама той... Цялото лице си боядиса. Започвай тялото! Въй, това в очите беше гадно. Добре, изумих се. Време е да видим и крайният резултат. God damn, успя да се бояди са целия. Окей. Това ми изглежда като едно много-много яко предизвикателство, което със сигурност бих направил. Кога ли обаче? Я напишете в коментарите, желаете ли в някое видео да има такова нещо. Ама ще бъде във влог със сигурност. Разбирате, че сте един за друг. Ами откъде да знам, ние не сме един за друг. Е как не сте един за друг? Не сте ли един с друг? Не, бивши смисъл. Ма вие се държите за ръце? И какво това? Е, и сега какво стана в крайна сметка? Е, какво да стане? Разхождаме се като приятели, така? Пожелавам ви много любов. А, не, не, не. Е как се? С хвана ти ръце! Да съгласна. Какво? Ма тя не е ли до теб? До вечера и друга ще е до мене, пък да си отива вкъщи. А тази другата знае ли за нея? Да. Е, ти си много от човече, признахте. Как разбирате, че сте един тръгвам. За друг? Ами откъде да знам, ние не сме един за друг. Е как не сте? Аз ли знам къде живеят баба ти и дядо ти от същия град съм? А-ау. Сталкър. Какво му стана на Пресли? От гробищата ли си? Баба си, майка, как ме пишеш? А, така па? Ти знаеш нещо, което ние не знаем? Не! Кажи ми как има живот след смъртта? Застига. Призраци в чата, чат съсес. Съсес. Как? Пресли, това не го очаквах. Не, защо? Защо се смея на това? Аз съм шофьора и аз определям дестинацията. А, така. Аз се возвам на предната седалка. Не, с музиката. Тези отзад само мръзят, нали? Аз се возвам на задната седалка. Аз съм шофьора и аз определям температурата в колата. Аз съм на предната седалка и аз навигирам шофьора. Аз съм назад. Аз съм шофьора. Да, никой не това нищо не е правил отзад. Аз съм на предната седалка. И всъщност аз го уча как да кара. Аз съм шофьора. Не знаем кой си ти. Слънчев бряг, пълно с украински коли и джипове. Mm-hmm. И то за много сериозни пари. Та въпросът ми, кога на тези стъкла тук ще се появят най-накрая стикери за гражданска, за преглед, май, за платени данъци, нещо? Най-накрая. Защото аз на моя пасат за 3-500 трябва да му плащам данъците, винетката и не знам с какво, пък украинците не плащат нищо. А вече се отехе. Вече достатъчно време бяхме гостоприемни, данъците за всичките еднакви. Ме извинявате, ама тая кола слива колкото 100 от моите. Така ли, е, Слънчев бряг. Да. Съгласен съм с този пич.
Какво става тук? Първа среща би лайк. Чакай. Носиш ли пари? Не. Няма да ядеш! Като си вземеш пари тогава! Никой пари ли нямаш? Нямам. И колата няма да пиеш. Не. Знаеш кой е там, има една свободна маса. Худи сяди на нея. Много хубаво. Това не го очаквах. Морука, ти какво ще правиш на Велик ден, ма? Батко? А? Ще изнасям. Какво да правя? Работа е много. Много работа. Каква ти е работата? Цъка на телефона. Какво снасяш ти? Яйца. По колко снасяш на ден? Колкото дойде. Не знам, сега малко метаболизма ми не е добре, но ще пия някакви такова витамини или какво? Мечо се чуди, какво става? Вутамин? Морука, ти какво ще правиш на Ей, ама влогър стара той. Най-добрият ми авер ми отказа да излезем, защото вчера му се родило дете. Той малко тарикат го познаваш от вчера, а мен от години. Ай малко да се стягаш, а? Най-добрият ми авер каза да излезе. Гледай сега банята как е измазана. Детка как хваната вратата, гледай сега коста. Да, това е шик шак шок. Тук почкица направо леш, гледай сега тук за коста. Въй, кой майстор ти ги е правил? What the fuck? Тот заедно ще някога той пръста ми влиза. В коста. God damn! Толкова се крива стената, че тук му пъхна за пълката до цялата. Гледайте, това е на плод 60 см. Гледай са банята. Вай. Така като гледам трагично положение. И това понякога се случва, защото хората си казват, абе, дай да пробваме по-ефтиния вариант. И това става. Това става. Вчера беше четвъртък, днеска е петък, после идва лято, по някое време и внуци, след това пенсия. Къде бе? Егати четвъртъка. Това става. Вчера беше четвъртък. Право стигна до гроба за 2 секунди. Стефане, умръзна ми, тръгвам си! Къде ще тръгна, бе? Да купиш хляб? Няма да се връщам! Ние ми ще вечерям без хляб. Так лайв, let's go! Камъни, камъни! А хората хубави ли са? Ми не. Що? Всичко не е хубаво. Хейтърче! Защо? То така. А ти хубава ли си? Не, никой не е хубав. Камъни. Кое е развалило настроението на това детенце? Знаете ли, че за да направите чалга песен са ви нужни само тези три стъпки? Първа стъпка, вземате един микрофон и си го удряте първо в главата, после в бюрото, после в главата, после пак в бюрото. What? Добре, втора стъпка, възпроизвеждате възможно най-качественият звук, който можете с тялото си. Трета стъпка, вземате това, което току-що записахте и му слагате ето този ефект, за да звучи по ето този начин. И сте готови, имате съвременната музика в България. What the fuck? Знаехте ли... Това определено не го очаквах. И какво пише в коментарите? Има ли го в Spotify? Оле-ле. Смях се половин час. Дете след един месец при бабата и дядото. О, Айки! Как изкара ваканцията при бабата и при дядото? Сега ще се научи да псува. Супер! Беше много готино. Порасналото ми момче, на колко години ставаше ти, бе, тати? Ами ако рекал Господ, Иво ти знаеш, Добре. Това го бях забравил. Така е рекал Господ. Ето дами сметката, заповядайте. Забравил съм си портмонито. А така, даже ли на кафе? Ти знаеш, че аз даже не съм си взила и чонтата. Има проблем. Ти трябва да платиш. Малко сме си забравили портмонитата. Не може ли да измислим нещо? Ще измислим нещо. Айде. Идвайте. Айде, по-бързо. Бачкай, като нямаш пари. Като нямате портмони, ще бачкате. Айде.
Ето, дами сме. Почвай да мъкнеш. Чак сега разбирам защо съм напълняла така. От шампуан е. Аха, пише, обем, придобива нали? Страхотен обем. Mm-hmm. От утреш самия с Веро. Унищожава всички мазнини, пише на него. Успех! Чак се... О, курво, звъня ти само да ти благодаря за това, че се тръгна, защото откакто се тръгна, животът ми потръгна, защото в майката е бе пущеняк. О, курво, звъня ти само... Страхотни поздрави! Кво е това? Уоу! Вътре някой го наблюдаваше! Изненада! Само България не знаеше сансьора до седмия ли те води или директно при Свети Петър. Ами... Айде, този изглежда доста добре асансьора, аз в какви съм се качвал направо. Наистина съм се молил само да стигна жив и здрав догоре. Или додолу. Забрели са те на страшен филм без да знаеш. Така. Мой коментар спрямо последния страшен филм, който гледах. Беше по-забавен от комедия. Често казано, новите страшни филми са тотална боза. Не знам от кой филм това момиче се е стреснало, ама... Пиши ли? И... Не. Искам да знам кой е филма, защото последният такъв, от който бях стресиран, беше преди години. Преди много години. Да пръдна пред него! Боже, началото на връзката. Не. Аз съм дама! Аха! Една година по-късно. Тая беше мазна! Да пръдна пред него, боже! Една тукла четворка и бам по главата. Що ми направи с тебе развода, отивай при всичките други жени, гледай си коя искаш. Аз отивам при всички мъже да пукнеш и готово. Оставам те, не те искам и готово. Оди там. Айде, направи... хубавата сралта. Вчера прочетох, че алкохолът убива нервните клетки. Аз затова пия да ми останат само спокойните. Ето защо понякога толкова лесно се изнервявам, защото никога не съм пил. Чудно. Когато най-накрая се съберем цялата рода да празнуваме Великден. Изтрепаха се. Сипи малко повече. Цялата бутилка, да. Че това не се търпи. Ще поправят геловете в снега. Не. Нежен човек. Знаеш ли защо костенурките нинджи винаги скачат 4 в 1? Не. Защото учителят ми е мишка. Да го знам и пак ми е смешно. Да, всички сме смешни. Един човек го блъснал камион и му смазал половината лице. От друга страна е добре. Със сигурност е добре. Двама си говорят, един я пита другия, как е днеска? Другия вика, умряла работа. Знаеш ли кой зеленчук най-много мраза е се снима? Зеле! Имах една смешка за химия. Обаче не знаех дали ще се получи реакция. А знаеш какво правят гилове? Не се получи. Когато жена ти е сърдита. Айде, извинявай, заповядай. Няма да дойдам. Айде, скъпа, извинявай, прости ми, моля ти се. Не бях справедлив към теб. Да, скарахме се, но нищо особено. Нема гледай сега така лошо. Не, не те познавам. Слънчоглед, бадем. Дай нещо по-скъпо. Чеши се, там дет ми тъсър. И тръгна да бяга обаче. Заповядай. Така, ученици, кой от вас иска да каже какво има предвид автора? Госпожо, нека аз кажа. Добре, нека чуем. Тържествената приповдигнатост на словото е обусловена от жанрово-стиловите особености на одата. Монологът разширява своят автобиографичен смисъл и се превръща в философски размисъл на етичните норми на човешкия живот. В него се решава въпросът за нравствения дълг на личността. Така, ученици, Наско трябва да го включат в някой сериал. Задължително. Може и да пия много алкохол, ама като видя изгубено кученце, винаги го прибирам. Добре. Добра душа имаш. Искам да съобща, че колкото и да пия, аз се напивам, но съм пиян. И това е. Пълен буклук. Пича, знае ли, че е качил това видео? Друго не мога да кажа. Искам да съобща... What the fuck? Да видим кучето, кое е правило днес, а?
Пак сме се забавлявали. Кучето доста си е поиграло. Мале, колоната е заминала. Абе, това дали е куче или са си правили домашно преди това? По-измен и по-измен. Миналата седмица бяхме на безкабелна телевизия, днеска сме на безкабелни буфери. Да, между другото, старото ми куче веднъж ми беше изяло кабела за интернет. И познайте, и трябваше поспешно да тичам да си купувам нов кабел за интернет. А проблема беше, че ми трябваха над 20 метра кабел. Така че, братле, знам каква е болката. Така ли правиш, чу? Пак създаваме някакви нови видове тук. Как гледаше невинно? Не ми... Това е. Вой. Няма какво да кажа, повече аз. Туп. Как гледа невинно? Много хубаво. Прекрасно. Прави си, че не знае какво е станало. Ето е, в Англия съм наобратно. Когато бъдеш, а верите, че си в Англия. Даже и ми по-лесно те да карам наобратно. Да. И сега му изкача една кола оттам и ще види той. Или полиция. Ще да стане много забавен тикток. Когато се чуи за какво да се захванеш, ще да вдигнеш скандал. Цяла твоя снимка. А, какво значи това? Той му казва, че е дебел. Той му казва, че е дебел. Екрана на един телефон не стига. Трябва да го разгънеш, за да... Дебел ли ме наричаш, бе? Не, виж. Да. Дебел ли ме наричаш? Не, говорят, не. Какво не? Аз трябва да си купя Samsung. Точно му каза, че е дебел. Искам да знам с нощи кой се е напил. Опа! Някой е уволнен. Казвайте, искам да разбера кой се е напил с нощи. Как мълчат всички обаче? Аз. Идвай да ходим и изтрезняваме, другите продължавайте да работите. А! Е, това е искам да знам с нощи кой се е напил. Еми, изгоряха останалите. А те май всички са пили. You ready to have the sun? А! Куче динозавър! Това ако го сложа на моето, ще бъде като динозаврите в днешно време. Умряло. Това няма да мръдне. Без да искам, леко съм се напил. Без да иска. Леле! Колко много шалчета отзад. Ще минам малко на освежаващи напитки, защото ракета дойде твърде много. Един галон бира. Вече всеки над по един киловат минаваме на бира. Мале, ама той бирата почти изпил. Я нека да си припомним за парчето "Ти ме хвана за канарче". Ти ме хвана за канарче, гледа сме с блажни очи. Леле, ама и пее даже. Давам ми вайб на пират от Musical of Disney. Съгласен съм. Оу, това сега не може да отвори. Е, очаквах просто да го халаса по-силно, а не с юмрук. Ама, проблеми с нервите, какво да се прави. Did you know about this phone hack? За Кинко, леле, това ще е някакъв брутален транзишън. Уля-ля, пича е... Low battery. Опа, сега ще изчезна, нали? Айде... Did you know about this phone? Често казвам, скоро не съм попадал на негови видеа, но едно време просто убиваше. Като гледам, продължава. Ли си някога капибара, защото до днес и аз не бях? Днес те взимам с мен в Капиба кафе в Токио. Пасах Исухе и Кихахо. Обичат да си релаксират по пейките, както и да хапсат. Посещението продължава около 30 минути, като се пускат по 10 души на група. Исухе и Кихахо обичат моркови. Ако искаш да харесат и теб и да идват при теб, трябва да им вземеш моркови. Че няма да ти обърнам грам внимание. Пият ли морков тичат като луди? Един снак за тях струва около 3,50. Jesus. На снимки изглежда сладко, ама така като му гледам размера... Ако застане до мен, не знам дали няма да се стресирам мъничко. Въпреки, че уж се водят за най-френдли животните. Плановете за уикенда. Това съм аз днес. Не ме питайте защо това видео е качено толкова късно. Лежах в леглото само до 1.40.
Бог да не стави си да си цъкал тук на този компютър, трябва да се почисти градината, да си прибереш нещата. Кой работи днеска празник, какви сте кабинат, това не я интересува. Тук, моля ти се стани. Разкари се веднага, почвай да работиш. Чакай, Николо, не се притеснявай, аз ще ги полея, нали си ми на гости? Искаш ли ти фено да ти направя? А, така. Айде, ела да седнеш. Айде, ти няма да работиш. Бог да не стави си да си цъкал мъжа. Тук. Да, ние се намираме на граф Игнатиево. Така изглежда мъжът ми, който не знае какво се случва. Не знам какво се случи с колата. С Амая отворихме една от игрите тук в аркейда. Стана черен модерна екран работа. С логото на Тесла. После логото на Тесла изчезна и сега само черен екран и не мога да... А защо цепим. Седиш така? Направи нещо. Какво да направи? Това е Тесла. Чух се с Дани. Имаме теория, че колата е започнала да се апдейтва. Аха, може нещо Майя да е цъкнала, да е приела... Ами ако не е това, какво правим? Дани каза е, че има и бе вариант, в който да се направи hard reset. И каза ми, по тази седалка, по тази седалка, искам само да ви покажа. Ние първо си напазарувахме от граф Игнатиево. Щайга с ягоди, багажи, отдолу разни работи. Просто багажника ни е фул макс. И заобщо не си представим, ако трябва да бръхнем нещо по тази кола, ние трябва да изкараме всичко. Надявам, че няма да стигна там. А какво чак? Ето. Да. Има нещо. Светна! Има нещо, но не знаме. Просветление! Оп, добре. Добре, чухме звук. И това се движи. Добре, влязохме в позиция за шофиране. А, фу! Добър ден! Живнаха! Това е странно, защото за части от секундата, ще да кажа, за 15 минути ние просто нямахме кола. Електроавтомобила има безброй плюсове, но ето, една ситуация, в която има един минус, който... Абе, да беше само един... Какво да направиш? Не можеш да тръгнеш веднага, ако нещо се наложи. Ти много трудно можеш да обясниш какво му е, какво ти е, а да кажем тук... Така, искам да видя сега от тези 1400 коментара колко са против електрическите коли. Мога да се обзаложа, че почти всички. Надежден автомобил за едно ми точно така. Майната им на електричките. Брото кара Тесла. Ако е Peugeot 206, нямаше така да стане. Таблет с гуми. Какво ви казах? Аз лично не съм фен на електрическите коли. Тъм като стана, да имам сок на масата. Таблета да ми е там и храната да ми е там. Добре, шефе. И представяше си, че това София го е казала на майка си. Добре. Искам да стане. Как приготви чехала да я шибне. Но. Когато приятел ми се опита да спи. Guys, I need you to spam Rosie Chill, Rosie Chill, Rosie Chill, Rosie Chill, Rosie Chill. No. Превърна се в чудовище. Да получи място да не прави глупости аз. Auto lang gefahren. Замина. Някой ще храни другия с картона на пица. Асмо? О, не! Бебето ще го изяде! Гът! Ула, буш! Отваряй! Да ти е сладко! Ама то... Се опитват да го изяде наистина! Вкусовите рецептори лев да чат. Никога не се базикайте с ниските жени, защото взимат камъни от земята по-бързо. Никога не се базикайте с... Внимавайте! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!